Здравейте, брати и сестри! Ние сме от Църква Възкресение. Ще ви помолим да се абонирате за нашия YouTube канал, който се казва Църква Възкресение Виена. Целта е нашите проповеди да достигнат до повече хора, за да може да дойдат повече души на покаяние. Целта е да издигаме Христос, а не себе си, за което ние, Църква Възкресение, ви благодарим за вашето абониране. Господ Бог да ви благослови в преизобилие. 10 стих. 6 глава, 10 стих. Там ли сте? И най-после заяквайте в Господа в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието съоръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола. И църквата казва Амин. Искам да ви задам няколко въпроса. Може ли с моята лична карта да преминеш границата? Не. Защо не може? За да разберем същността на това послание, ние трябва да се върнем в Битие. Какво е Битие? Когато каза Бог да създадем човека по наш образ и подобие. И Павел именно се обръща към народа и казва: най-после заяквайте в кое? В Божието съоръжие. Защото мнозина днес ни носят образа на Христос. А всъщност ние сме създадени по Божие образ и подобие. И тук Павел именно казва, че с тази лична карта не можеш да преминеш границата. Има голяма вероятност да те заключат. Има голяма вероятност да ви кажа една истина, че можеш да бъдеш хвърлен в затвора. Защо? Защото ти виждаш да минеш границата с друг човек с личната карта. Вижте, нека ви кажа. Ако мислиш по такъв начин да живееш, с друг образ, а не с Христовия образ, по грешен път си тръгнал. Мнозина днес казват: защо това ми се случва? Защото не си от правилната страна. Ето за това мнозина църкви умират днес, за съжаление. Има един брат, който наскоро се отиде в България, пастор. И човека искаше да прави една евангелизация, което е страхотно, което е чудесно, но забележено нещо. От друга църква отидоха в съвета и се оплакоха. Казаха, че този човек да не направи евангелизация. Забележете сега, дали тези хора наистина носят образа на Христос? Не носят образа на Христос. И толкова размишлях върху това слово, нали? И тук виждаме Павел как казва: спри да приличаш на някой, на който не приличаш. Ние често пътя хората, знаете ли какво правят? Имитират някой, който ще ги погуби. Имитират именно неприятелят, който иска да те унищожи. Бог те е създал по своя образ и подобие. Когато Бог създаде Адам и Ева, в грях ги ли създаде? В болести ли ги създаде? Не. Нека ви кажа, в секундата, когато ти се родиш, воюването е жизнено важна част от твоето служение. В секундата, когато ти се раждаш, в мига, в който ти се раждаш, в точния миг, в точната секунда, минута, вече ти имаш враг. Кой е врагът? Дяволът е врагът. И забележено нещо. В секундата, когато ние влизаме в материалния свят, има една война, която се води. Коя е войната?
Писанието казва, че нашата война, нашата битка не е срещу плът и кръв, а срещу духове и началства. След когато ти се раждаш, има вече някой, който воюва срещу тебе. Има някой, който планира твоето погубване. Но нека ти кажа, чувствай се тази вечер благословен. Защо трябва да се чувстваш благословен? Защо тази вечер трябва да е обноските ти като своя татко, своя аба, който никога не те изостава? Защото тази вечер това не са на Павел думите. Може Павел да ги написал, но не са неговите думи. Това са думите на Христос. Това са думите на Святия Дух. Разбираш ли? Когато мъж и жена се разделят, ако аз се разделям с съпругата си, имам снимки от нея в дома си, имам снимки във Фейсбука, първата работа, която ще направя, когато се върна в дома, какво ще направя? Ще ги маха. Ще ги изтрия от Фейсбука. Защо го правя? Защото тази жена и аз се виждам вече като враг. Има голяма вероятност дори да е нали така? Църквата тук ли сте? Амин. Знам, че тази вечер малко хора ще кажат амин. И забележи едно нещо. Сега, ние когато се връщаме в къщи, ние ще изхвърляме снимки и било какво. Забележи едно нещо. Когато ЦРУ трябва да плени някой, трябва да го заключи, те си имат специални стаи. Ние сме видели по филмовете. И как отиват, слагат хикс. Този човек е прицелната точка. Този човек трябва да бъде хванат. Заближено нещо. Понеже ти приличаш на Христос, понеже си създаден по Негов образ и подобие, дяволът те мрази за това. Вижте, защото той не вижда Исус Илиев, той не вижда сестра Гита Бат Керим, той не вижда сестра Санка, той вижда Исус. Защо вижда Исус? Защото си създаден по Неговия образ и подобие. Именно Сатана се опитва, вижда да те драска с проблеми. С проблемите, които идват върху тебе. Иска да ти казва, не си Божия дъщеря. Не си Божия си. Колко днес умират болни, колко днес загиват днес, поради незнания. Защо дойде изцеление върху брат Илия? Защо дойде? 10% живот. Той не трябваше да бъде тук. Той не трябваше да бъде тук. Не трябваше да проповядва според лекарите. Но вижте, ония, които търсят да възстановят образа, в което те бяха създадени. Чрез Адам дойде греха и Ева, но чрез втория Адам дойде животът. Амин. Вижте, дяволът не може да застане против Исус. Той не може да застане против Него. Защо? Защото Бог е силен. Бог е самогъщ. В Неговото присъствие нечестивият не може да устои. Той директно, Исус не може да го нарани. Дяволът. Затова той гони образът му. Затова той гони образът му. Затова той иска да страдаш. Исус иска ли някой да страда? Не иска. Не иска Исус никой да страда. Но дяволът напажда неговите синове и дъщери. И гледа как. Вижте, кръвта на Христос още тече. Кръвта на Христос още капе. Църква на Бога. Заради теб и заради мен.
Знаете ли колко днес се огорчих, се затъжих? Как може брат от Бога да отиде да спре евангелизацията на пастора? Питам се днес, къде е любовта на Христос? Къде е любовта, която църквата трябва да изяви? Къде са уния братя и сестри, които трябва да се поклонят с дух и истина? Къде са уния братя, които трябва да изявят авторът на това слово? Защото нека ви кажа една истина. Мнозина днес оставиха Христос и тръгнаха да бягат към мъдростта. Да не бъде. И какво виждаме тук, че в случая обаче има разлика. Дяволът те атакува Божието Слово. И вижте, има едно нещо много важно. Ето още една разлика. Щом веднъж си повярвал в Христос, имаш всичко в Христос. Всичко. Библията казва в Ефесяни 1:3. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Христос, който е в Христа ни е благословил със всяко духовно. Нека ти кажа, знаете ли какво означава да воюваш? Да стоиш в дома Господен. Да бъдеш там, където Исус иска да бъде. Забележете, че използва тази форма на глагола, показва минало действие. Той ни е благословил със всичко. Светът мисли, че има всичко. Хората, които не вярват в Бог, понякога могат да се хвалят с какво? С притежанието на хубава кола, с притежанието на хубава къща, с хубави дрехи, с скъпи часовници, с скъпи злата. Но вижте, няма ние с какво да се хвалим. Защото вижте, дори да имаме къщи, дори да имаме коли, дори да имаме много злата, това е нищо. Абсолютно нищо. Защо? Ако хората виждаха всъщност ние колко сме богати, нека ви кажа, много хора биха завиждали. Как може този човек, тази жена, този мъж от толкова ранна възраст да бъде милионер? Точно така, сестра. Как може? Вижте, защото нашите деца служат на Христос и те са богати горе в небето. Те имат най-добрата инвестиция, а именно е в Христос. Затова казва Павел, и най-после заяквайте в Божието съоръжие. Кое е Божието съоръжие? Не е ли Неговото Слово? 1 Йоанна, 1 глава, 1 стих казва така: и началото бе Словото, и Словото бе Бог. И Словото стана плът, 14 стих, и пребиваваше между народите. Затова, че ние ако се облечем в Божието съоръжие, ако вършим Неговите дела, ако вършим Неговата правда, хората ще виждат Христос. Хората ще виждат Христос. Някой ще каже: брат, аз съм много грешен. Брат, аз съм недостоен. Вижте, именно заради теб Христос проля невинната си кръв. Именно, че си недостойна, именно, че си недостоен и Божията кръв, която беше пролята. И ако приемеш Христос, ти си вече достойна. Знаеш ли кой казва, че си недостоен? Само неприятелят. Как ще отидеш на църква? Собор грешин, да, собор хандар, да, суско жонос насне. А канака жаска е църква? Не, напротив. Трябва да жаска е църква. Знаете ли защо? В Божията невяста ще възстановиш образа. Амин. Светът може да се хвали с много неща, наистина. Но виж, има Святия Дух. Можеш да имаш всички плодове на Духът. Кое е нашето богатство? Святия Дух.
Кои са плодовете, брата проповядвал? Духът е любовта, радост, плодовете на Святия Дух. Любов, радост, мир, дълготърпение, кротост, благодат, благост, милост, вярност, себеобуздание. Ако ние имаме тези плодове вътре в нас, тогава ние сме най-богатите. Ако имаме любовта, показваме Божията любов. Ако имаме дълготърпението, ако се смиряваме ние, ако ние в църквата, знаете ли в какво трябва да се състезаваме? Да имаме любов, да имаме почет. Всеки другия да мисли, че е по-горен. Оправ да барбаламандър, оправ да благословен, оправ кидал, оправ и пен кидал. Църквата в това трябва да се състезава. Божието царство, казва, се взима на сила. Амин. Църквата трябва да воюва по такъв начин. И ето е още една важно различие между тебе, който си вярваш, и невярващия. Ти не само имаш всичко, но освен това, дяволът ти обръща допълнително внимание. Тъй като си направен по Божия образ, приятелю, добре е дошъл в духовното воюване. Забележи едно нещо. Когато си Божия син и Божия дъщеря, ти имаш специално внимание. Кое е вниманието? Обращението на Сатана. Той няма да отиде на дискотеката, той няма да отиде където има грях и беззакония, но той ще дойде до тебе. Ще вижда как да те събори, как да затрие образът, който носиш. Ще вижда как да те разкъсва. Само да не носиш образът на царят на царете, а да носиш нечестивият образ. Нека ти кажа една истина. Наскоро това споделих с пастор Боян и разбира се после с бъдещия дякон Илийката. Казах му, спомням си едно слово, как Исус отиде и казва, нали, махнете камъка. Става въпрос за Лазар. И тя казва, учителю, или Равиме, или Исусе, как да го махнем камъкът? Той мирише. Той каза, махнете камъкът. И какво каза? Лазаре, излез. Сега нека ти кажа една истина. Някога ти, вижте, забележете едно нещо. Тя каза мирише. Преди да дойдеше в църква, ти миришеше на грях. Ти миришеше на беззакония. Ти миришеше на нечистота. Защото, вижте, грехът мирише много лошо. Грехът какво ражда? Смърт. Един мъртъв човек, какво става с него? Той мирише. Нека ти кажа, Откровение в 3 глава, от по-надолу казва, на име си жив, но всъщност си мъртъв. Един мъртъв човек, той мирише. Но вижте, когато сте приели Исус Христос за свой личен спасител, имаш специфичен мирис. Имаш парфюма на Христос. И нека ти кажа наистина, този парфюм е смъртоносен. Това е библейско. Нищо не говоря човешко. Някой ден ще ви проповядвам върху това нещо. Вие носите мирис, който някой убива. Че е този мирис? Кого убиваш? Благовестието възкрасява. Когато ние взимаме водно кръщение, какво казваме? Стария човек умира. И какво носиш сега ти? Благоухание. Благоухание. Ако днес ние всички носим парфюма на Христос, нека ви кажа, ще има много хора в рая. Не се притеснявайте, Исус е направил за всеки място. Някой ще казва, няма място, не се притеснявайте. Има място за всеки в рая. Амин? Амин. За това, че църква на Христос, радвай се. Радвай се, защото носиш образа на Христос. Кой казва, че трябва да ходиш с наведена глава?
Кой казва, че трябва да се отчаеш от живота си? Да не бъде. Радвай се, църкво, защото твоя цар победи. Един ден, един брат ми казва, звънна ми в 12 часа вечерта и казва, имам нужда, казва, да ме насърчиш. Вика, много съм отпаднал и моля те, насърчи ме. И тогава аз осъзнах, че този човек изгубил образа на Христос. И видях го в 3-4 места неприятни и казвам му, виж, това много грозно ти стои. Независимо как беше облечен. Но в събранието, в което си беше ти, много грозно ти стои. На един християнин да бъде в машинките, няма да му стои добре. Ама влезна с костюм, влезна с скъп часовник, влезна с скъп пръстен, няма да ти стои добре. Защото там ти не пасваш. В това място, в тая дупка, в тая нечистота, там не ти е мястото. И каквато дреха да облечеш върху тебе, няма да ти стои това място. И той казва, какво трябва да направя? Покай се. Върни се при Христос. И той ми казва, знаеш ли, аз се чудя на тебе. Викам, защо? Какво стана? Как може, вика, да излезнеш пред 100 души или пред 50 души, вика, да проповядваш? Викам, от кое да се срамувам? Дали моя Бог не е победил? Нека ти кажа, на моя Бог Исус Христос гроба е празен. Няма от какво да се притеснявам. И казвам му, че моя Бог е победил ада и смъртта. Нека ти кажа, на реброто му пише царят на царете. От кое да се притеснявам? Аз не трябва да се притеснявам. Нито вие трябва да се притеснявате. Трябва неприятеля да се притеснява. От кое да се притесняваш? Няма от кое. Трябва неприятелят да се притеснява. Вижте, Бог ни призовава да облечем Неговото съоръжие. Бог има оръжие, то е същото, което носеше Исус. Докато ходеше на земята, Той ни остави съоръжие, когато се е върнал на небето. Нека ти кажа, преди Исус да се възнесе на небето, какво каза на учениците си? Той възкресяваше и ние ще възкресяваме. Той изцеляваше и ние ще изцелим. Той разрушаваше вериги нечисти и ние в Неговото име ще разрушаваме. Когато се докосваха до Неговата дреха, се изцеляваха се. За това, че ако ние носим Неговата дреха, ако тази вечер ние носим Неговата дреха, и някой ще се изцели. Вижте, служението, което имаше Исус, Той го предаде в нас. Вижте, делата, които аз върша, и вие също ще ги вършите. Той ни остави едно голямо оръжие, най-голямото оръжие ни остави. И вижте, много хора днес не го употребяват. Много хора днес не го употребяват. Има една песен на Яшарка, казва, намангай бенгеско оръжие, ме мангава дъвлато оръжие. Затова, църкво, вземи Неговото оръжие. Вземи Неговото оръжие. Когато имаш Неговото оръжие, винаги ще победиш. Винаги ще победиш. Нека ти кажа, ти когато се раждаш, има някой, който те мрази, но има един, който много те обича. Има един, който наистина е платил цена до последния квадрант, казва Библията. Амин? Амин. Така че днес ние разполагаме с страхотно съоръжие, облечени в него. Дяволът не знае кой е вътре. Знае само, че това е оръжието, победило го
преди 2000 години. Когато облечем Божието съоръжие, ние приличаме на Исус. Ти и аз изглеждаме точно като Него. Може да се чувства слаб, обаче когато се облечен в Неговото съоръжие, дяволът не вижда. Дяволът не вижда, че си... Вижте, когато аз съм облечен в Неговото съоръжие, нека ти кажа едно нещо. Когато ние виждаме някой в греха, какво казваме? Нуклеус, той е сляп. Той не вижда. Той е духовен сляп. Той е духовен закован с вериги. Има една песен, която ние пеем. Ела, дела. Чин и бенгерско оръжие. Разруши неговите окови. И забележи, ние когато виждаме един човек в грях, беззаконие, ние имаме духовни очи. Благодарение на Исус Христос, благодарение на Неговото Слово. И забележи, ние виждаме, че този човек не вижда. Нали така? Ние виждаме, че този човек е закован в греха. Ние виждаме, че този човек е тръгнал по грешен път. Нали така? Нека ти кажа. Дяволът не вижда добре. Дяволът е сляп. И когато ти си облечен в Божието съоръжие, той не може да различава. И къде пенисанка ли си? Май Исус си. Когато си облечен в Неговото съоръжие, дяволът не може да вижда. Защо? Защото той не може да различава. Ти приличаш на Исус. Ти носиш дрехата на Исус. Как иска да те познае? Преди малко казах нещо много важно. Казах, че ти имаш специално отношение от дявола. И забележено нещо. Когато ти идваш на църква, когато ти се покланяш на Христос, когато ти слушаш Божието Слово, някой долу се карат. Някой долу се кара. Как може тази сестра да изтървеш? Как си могъл тя да отиде на църква? Ето тази вечер ще слуша Божието Слово. Ето тази вечер ще бъде в Неговото присъствие. Ето тази вечер ще възстанови образа му. И забележено нещо. Ти създаваш хаос в нечестивият. Ти създаваш хаос. Ти карваш, ти с твоята постъпка накарваш нечестивите да се карат. Знаете ли защо? Защото възстановяваш образа. Няма да ходя в болест. Няма да ходя в разочарование. Няма да ходя с наведена глава. Няма да се отчая от нищо. И каквото да дойде, да, ще чуем, че ще има войни. Да, ще чуем, че ще има глад. Да, ще чуваме, че ще има болести. Но нека да кажа, няма от какво да се притеснявам. Защо? Павел казва, аз да умра и придобивка за мене. Сега може ние, ако сме едни светски хора, ако сме страничка, кой лисали май да тъмрува, черност там бакатка мърз. Защото Павел бързаше. Бързаше да отиде в обещаното място. И забележи едно нещо. И сега ти, когато си отдаден на Бог, ще ходиш от слава на слава. От слава на слава. Докараха една блудница при него. Хвърляха я. Според Моисеевия закон трябва ние да я убием. Защо? Защото хванаха я в прелюбодейство. Забележи. Исус каза, който е пръв, безгрешен, никой не е хвърлял. Никой не е хвърлял. Защото всички се грешиха. Но вижте, Исус възстанови образа. Възстанови образа. И каза, и вижте, иди си, никой не те осъжда. Но не съгрешавай. Забележено нещо. Стой в победата. Стой в благословението. Стой в правдата. Стой в светлината. Защото виж, Божията ръка не се е скъсила. Мисля, че Неговата ръка се е скъсила? Нека ти кажа, когато си в тъмнината, Бог бръква и те изкарва. И забележи едно нещо. Амин, славата да бъде на Христос. И забележи едно нещо. Той ще те очисти.
Той ще те изцели, Той ще те благослови, Той ще те изкъпи, Той ще те парфюмируса. И заближи на нещо. И Той ти казва, стой чист. Защото днес си победител вече. Виж, ние може да кажем, Исусе, ме съм сработ грешно. Исусе! Ма ми кой ги кидал кердом. Той те очисти. Сега, не се фокусирай вече назад. Фокусирай се върху това нещо. Преди да дойда на църква, един брат ми звънна. И казва, знаеш ли, същата завист, която той чувстваше, аз се чувствах някога. Вика, нали, ние излизаме всяка вечер почти и общуваме за Бога, нали, говорим за Христос, понякога дори се молим. И той ми казва, вие си говорите за Христос, говорите си за Бог, аз като, вика, само мълча седа, вика, нали, брата е споделил, т.е. това е, нали, това се казва, нали, изповядване. Брата сподели, казва, ще спра вече с дрогата, вика. Няма да пуша вече, вика. Защо да пуша? Защо вече, вика, да се дрогирам? Няма смисъл, вика. Вие говорите за Бог, аз като гръмнат, вика, стоя. Защо? Ние понякога си мислим, че нашето общуване беше на празно. Но явно не беше на празно. Явно някой е докоснал това нещо. Това общение явно някой е докоснал. Някой малко запали огънят. И вярваме, че тази вечер ние ще го запалим още повече. Забележете едно нещо. Видяхте много от вас филмове, като Батман, Хълк и така нататък. Вие наистина ли мислите, че Хълк толкова здрав? Това е просто един костюм. Нали знаете това нещо? Компютър. Вие наистина ли мислите, че Батман може да лети? Вие наистина ли мислите, че Спайдермен може да хърга паяци? Не може. Но нали, много хора обичат тези филми, нали така? Това е фантазия. Но виж, много хора се заблуждават в тези неща. Нали така? Нека ти кажа. Когато ти не си облечен с Божия костюм, ти изглеждаш също като тези хора. Ти си мислиш, че наистина, че можеш да летиш, наистина може да мислиш, че много неща можеш да правиш. Но всъщност, неприятелят живее в тебе. Но заближи едно нещо. Когато ти обличаш Божия костюм, ти наистина си силен. Ти наистина имаш Божията сила вътре в себе си. За това, че наистина, време е ние наистина църквата да облечем неговия костюм. Да облечем неговата дреха. А каква е неговата дреха днес? Не е ли правда? Не е ли мир с човеците? Не е ли любов? Днеска един брат ми изпратих му няколко снимки и питам, говоря с него, общувам с този пастор и той ми казва, нали, къде е вече тази любов? Къде е вече този мир? Къде е вече? Няма го вече като че ли. Много омраза вече днешно време има между братите и сестрите. Един брат ми спомена, вика, защо еди си не те викаха тамо? Бог те ги благослови. Ние сме църква. Ние сме църква, която трябва да се моли. Ние сме църква, която трябва да благославя. Църква наистина, когато ни гонят, когато ни не приемат, ние да ги благославяме. Така ни учи Христос. Ще ни заболи, ще казваме, неправилно е това нещо. Но трябва да се молим. Така казва Христос. И забележете едно нещо. Нека ти кажа истина. Дяволът притежава характерът. Дяволът, нека ти кажа истина. Дяволът не притежава характерът на Бога. Бог е всезнаеш, а дяволът дори представа си нямаше, че Христос ще спечели победата. Именно чрез кръста. Същността, самият той замисли да постави Исус на кръста. Кой накара фарисеите и езичниците те да го изпратят на кръста?
Кой пробуди това нещо? Неприятелят. Дяволът. Той, ако знаеше, че Исус ще победи на кръста, може би нямаше да го изпрати. Може би нямаше да го изпрати. Дяволът си няма на представа, защото той не може да вижда в бъдеще. Той пробуди народът да го изпрати на кръста. И забележи едно нещо. На кръстът Исус победи. Нека ти кажа една истина. В днешно време много хора играят ролята на Сатана. Много хора играят ролята на Сатана. Една вечер говоря с един пастор, няма да споменавам името му, защото ще го слагаме в YouTube. И споделя, че има много трудности в църквата с братя и сестри. Има един брат, който постоянно има своето мнение и така нататък. Аз му казвам, знаеш ли какъв е проблема нещо време? Че много братя и сестри идват на църква със своето мнение. Много братя и сестри идват на църква, че да си дават мнението. Той пастор, той дякон, защо е тук? Защо е тук? Аз съм си прав. Аз съм прав, брат, така трябва да направим, така онова трябва да направим. Не. Не идвай със твоето мнение в църквата. Ела да слушаш Слово. Ела да приемеш Слово. Ела да приемеш Слово и да се промениш, а не да ми идваш ти със своето мнение. Има един пастор, дойде в неговата църква един човек и беше паралия, и той мисли, че може вече да започне да командва в църквата. Нека ти кажа, Бог не се съобразява с никой. Бог почита веригата на власт. Затова днес много хора стоят в бурята. Затова много хора днес погиват. Защото идват със своето мнение. Затова днес мнозина умират. Амин? Ако знаеше, че кръста бележи поражението му, нямаше да го разпъне. Но вижте, 1 Коринтияни така, че дяволът не знае всичко и не може да чете мислите. Не знае какво мислиш, докато не си отвориш устата. Не знае, че се страхуваш, докато не си отвориш устата и не го изповядваш. Какво казва? Ако ти не изповядваш, ако ти не говориш, Сатана не знае. Какво казва Давид в псалмите? Боже, казва, постави стража на устата ми. Днес мнозина трябва да си поставим стража на устата си. Затова казва писанието, езика има голяма сила. Затова ние трябва да извикваме към Христос да изпрати ангели, архангели, стражари в нашата уста. Дали ще проклинаме с тази уста? Дали къда се арманя с тази уста? Това от Бога ли ще? Да хулиш от Бога ли е? Ах не, сигурна ли станеш? Точно така. Да не почиташ мъжа си. От Бога ли е? Да не почиташ жена си. От Бога ли е? За това, че когато ти изговаряш нещо, внимавайте кого поканвате в домът си. Нека ти кажа, когато кълнеш, когато псуваш, когато си непокорен, когато си непокорна, та каза са, айде, дяволя, дойде на мапрецин, дойде, добре сте дошли. Буквално си кидал. Буквално си кидал. По духовен начин си е така. Ти му отваряш врата. Бошали са ли така? 1, 2, 3, той каза, мукто якес, мала, нищо мукто якес. После към ангелите му къпи фанила. После към ангелите чепи постале. И карате кесас, во към ангелите пашото мъндада. Вона стане да спас. Ама ти си го поканил. Без покана навля сигурно. Често пъти ние се грешаваме кого поканим в къщата си. И заближено нещо. Затова няма благословение. Затова няма преуспех. Затова ние наистина понякога се казваме, защо този брат така става с него? Защо този брат така става с него? Защото си поканил неподходящия човек.
защото си поканил неподходящия дух в къщата си. Но ако стоиш в Божието оръжие, дали ще е така? В каквато ситуация да бъдеш, Господ ще те избави. Господ ще те избави. Господ ще те избави. И забележи едно нещо. Второ, за разлика от Бога, дяволът не е всемогъщ. Той не е всесилен. Знаеш ли, че той не иска да четеш тази книга? Коя книга не иска да четеш? Не иска да четеш Божието Слово. Понеже то напомня и на двама ви поражението му. Може ли да те спре да четеш тази книга? Може ли да те спре? Не може. Виж, когато ти отваряш Божието Слово да четеш, ти му напомняш какво се е случило. И нека ти кажа, ти не само му напомняш в предишно какво се е случило, преди 2000 години какво се е случило, но ти му напомняш и за напред какво ще му се случи. Защо? Защото ти му споменаваш, нали, един вид ти му докарваш спомени, че той беше победен и той един ден ще бъде хвърлен в огненото езеро. Когато ние четем Словото, когато дяконът проповядва, той си спомня. Той си спомня. Той си спомня всъщност загубата си. Амин? Ако дяволът е всемогъщ, когато го изкарва някой, както го изкарват някои християни, щеше да те спре да ходиш на църква. Същността щеше да те спре да приемеш Христос, но факта, че си бил спасен, показва, че дяволът не е всемогъщ. Ако наистина е всемогъщ, нямаше ли да те убие? Ако дяволът беше самогъщ, както много християни го изявяват, нали, кидала карна, тази вечер нямаше да бъдеш в църквата. Нека ти кажа, ти нямаше да живееш, да достигнеш до тези години. Ако той беше самогъщ, щеше да те убие. Но факта, че онзи, който е вътре в тебе, е по-силен в този, който е на света, го е победил, братя и сестри. Наистина, ти си силна. Ти си силна. Вижте, дяволът не е всемогъщ. Не е всемогъщ. Първо Петрово 5:8 се казва: бъдете трезвени, бъдете бдителни, защото вашия противник, дяволът, обикаля като ревящ лъв и търси кого да погълни. Забележете, че казвам, търси кого да погълни. Това ни показва, че не може да погълни всеки, когото се реши. Той не е всемогъщ. Какво казва писанието първо Петро? Че той само може да поглъща. Не може да те изяде. Той няма зъби. Но нека те кажа, тази църква не може да поглъща. Тази църква не може да поглъща. Защо? Защото, виж, ти имаш кости. Не са твои кости, костите на Христос. Защо взимаме Господна? Защо взимаме от виното, преобраз на Христовата кръв? Защо взимаме от хляба? Нека ти кажа, защото Святия Дух разпознава кръвта на Христос. И когато ние имаме кръвта на Христос, когато имаме характерът, гена на Христос, лъвът не може да ни убие. Лъвът не може да ни изеде. Лъвът само може да рекае. И забележете, ако четем по-надолу, че тук се говори, че 4 пъти се споменава да стоим. Да стоим. И забележи едно нещо. Библията го нарича лъжец. В Йоанна 8 глава 44 стих казва, че той е бащата. Какво? На дявола. И сега, кой е нашия баща? Дали Христос? Дали дяволът? Ако е Христос нашия баща, забележено нещо, ние ще вършим Неговата воля.
Ако неприятелят е нашия баща, да не бъде, той не е наша баща, ние ще отидем къде? В погибел. Да не бъде наистина. И вижте какво се казва, че дяволът да лъже, ако има силата да направи каквото си пожелае с нас. Защо хората лъжат? Защо хората лъжат в дадена ситуация? Защото, вижте, нямат силата. Нямат силата да казват истината. Ето за това много хора днес лъжат. И за това дяволът лъжи. Той с лъжата иска да те заблуди. И забележи едно нещо. Оръжието, което Сатана използва, е да те блафира. Сатана често пъти блафира хората. Често пъти Сатана блафира хората. И вижте, третото, дяволът не е се присъстваш. С други думи, той не е се присъстваш. Само Бог е се присъстваш. И забележено нещо. Дяволът изпраща своите. Когато Исус беше изпитан в пустинята, какво правише той? Там лично дяволът отиде. Какво казваше той? Писано е да се поклониш само на Господа твоя Бог. Писано е, еди си това. Писано е, еди си това. Забележено нещо, какво означава да воюваш? Да воюваш означава да стоиш в мястото, от което Исус победи. Да стоиш на мястото, където Исус победи. Да воюваш не означава да вземеш нещо и да воюваш. Аз воювам. Срещу кой воюваш? Исус победи. Срещу кой воюваш? Бог е победил вече. От теб се изисква само да стоиш. Видяхме Исус Христос какво правише. Той само стоеше. Той само цитираше Слово. Това беше неговото воюване. Да цитираш Слово. Това означава да стоиш. Проповедта е много дълга, братя и сестри, но ще спра до тук. Господ Бог да ви благослови. Защото наистина проповедта е много дълга. Мислех, че от един път ще я дам, но няма как. Затова ви казвам.